Промяната, това сме ние и никой друг. Вярата всеки има в себе си, просто трябва да я намери. Просто трябва да я открие, трябва да се запита какво искам, кой съм, защо съм тук на земята, защо не ми върви, защо си мисля, че аз не струвам, защо си мисля, че животът ми е провален, че съм се отказал. Да, действията говорят много. И утре може да бъде твоят нов ден. Да се събудиш и да кажеш не на това, не на тези хора, не на този човек до мене си, не на тази работа. Прецени си, живота си е твой. Никой няма да ти върне времето, никой няма да ти върне мислите, никой няма да ти върне парите. Внимавай! Обикни се, вярвай в себе си, защото знам, че всеки има вяра в себе си. Опитай, замисли се за тебе. Никой не печели друг или губи. Единствен губещ и печеливш си ти. Когато осъзнаеш, че ти имаш стойност, ти трябва да се събудиш тази сутрин. Трябва да продължиш напред. Много хора в България говорят само за миналото. Нищо не им се случвало хубаво последните години. Не си ги виждал. Когато си се смял, не си го запомнил. Не си направил нищо, с което да го запомниш. Моля ви, от все сърце, имайте надежда, имайте вяра в себе си. Не в мен, в себе си. Не в човека до вас, в себе си. Не в шефа ви, където ви казва, че не ставате или ставате за тая работа. В себе си. Много хора ще ви кажат, че не ставате за нищо. Това не е вярно. Вие трябва да знаете собствената си стойност. Благодаря ви. Аз съм Надежда и се опитвам по някакъв начин да вдъхна вяра на всеки един човек, защото всеки заслужава да намери своята стойност, да каже не на нещата, които не харесва и да каже да, искам ги, желая ги, ще ги направя, ще направя нещата, които искам. Благодаря ви. Надежда.